Благодаря. Имате проблеми в крайник. По-точно в кръста. Имате проблеми в крайник. По-точно в кръста. Чупси ли ме? Но в сегашното си изказване вие казвате, че има един гроб в София, който всички ще се поклонят на него. Моля ви, къде е този гроб? Ами, сега аз не мога да кажа къде е този гроб. Скоро мисля, че всеки един ще разбере къде е гроб и кой е той. Ало? Ало? Да. Един вечер? Да. Добър вечер. Добър вечер. Намалете малко телевизора. Нямам телевизор тук. Намалете малко телевизора. Нямам телевизор тук. Нямам телевизор тук. Скъпи приятели, този път така се получи в предаването, че първо ще чуете гласът ми, а след това ще видите и образът. Това не е магически филм, че си просто стават грешки понякога и с техниката. Но така или иначе тази вечер съм приготвил изненади за вас, защото миналия път в предаването говорих за това как вие може да получите. Ето ми и мене вече. Пак се стих, пак не е. А, това ако не е шапка невидимка, здраве му кажи.